По ваш сигнал. По ваш сигнал мъж остана без кола след тежка катастрофа на отбивка, която свършва в нищото. Водачът прелетял 20 на метра и се забил в могила, която се озовава пред колата му. Внезапно. Оказва се, че катастрофата е станала на ничий път. Нали, нещата отиват към пълен абсурд, ако усещаш какво искам да ти кажа. Пълен абсурд с не чак толкова широка усмивка и Румен Бахов сега. Аз съм Румен Бахов, а вие гледате Пълен абсурд. Гражданин от Лило Петров пътува в тъмна доба по северната тангента. За да си спести от пътя, свил по отбивката към жилищен квартал Левски Г в район Подуяне. Нищо не му подсказало обаче какво го очаква, а и не забелязал черните ленти върху този знак. И както си карал по отбивката, стигнал до тук. Да, стигнах до тук. Абсолютно неочаквано за мен пътя свърши. Момент само. Пътя свърши, защото тук, където стоим, имаше огромна могила. Огромна могила, поне метър висока, 45 градуса наклон, чудесен скок. И вие се забихте в нея? Да, след което полетях. Така, нещо подобно. Господин Лилов, да покажем. Ето така. И господин Лилов, я пак. Але, хоп! И господин Лилов излетял. Излетях, да, в продължение на 20 метра. Изненадващо, отбивката от северната тангента свършила в нищото. Или почти. Половината от могилата е премахната, другата половина е оставена така удобно за последващи удари, ако някой има нужда. Според вас други дали са имали същата съдба? Ами да, насякъде наоколо е пълно с части от различни автомобили. Като тази? Като тази, например. Наскоро разбрах за случай с жена, чието гръбнак е прекършен, за съжаление, на същото място. След кратка разходка по отбивката, някои правят обратен завой и отново се връщат на тангентата. Вие сте късметлия, защото след подобна каскада малцина биха оцеляли. Абсолютно така. Не знам, нещо ме пазаше и мен и моя приятел. Някакъв изключителен късмет. Много е важно обаче нещо да се случи, за да не изгуби някой човек живота си по възможно най-налепия начин. Могилата, с която господин Петров имал неочаквана среща, се криела още една изненада. И двата блока бяха в могилата, която в момента е разчистена, но когато аз се ударих в нея, и двата бяха вътре, заровани с пръст, така очевидно за подсилване. Ако господин Петров беше каскадьор, след подобен полет би заслужил да се разходи по червения килим. Но уви, получи само правото да не се изкаля допълнително благодарение на този стар мукет от близкото сметище. Ето оттам, където сте излетял, до тук, където сте се приземил, има близо 20 метра. Да, 20 метра са. Могилата беше много така услужливо направена под 45 градуса ъгъл, за да може полета да е възможно най-дълъг. 20 на метра горе-долу. Холивудска каскада. Абсолютно. Да бяхме заснели. Първи щяхте да направите. Именно. Първото нещо, което видях след като излязах от колата, беше ето тази. Този остатък от седалка, който не е единствената част от друг автомобил, оставя на това място. Очевидно е, че доста автомобили имат същата съдба. Тук ли се приземихте? Точно тук се приземих. Колата беше зад вашия гръб. От район Подуяне ни обясниха, че отбивката, която стига до нищото, продължава в черен път, разположен върху частни имоти. Администрацията потърсила съдействие и от агенция Пътна инфраструктура за решаване на проблема, тъй като нищо не можело да спре преминаването. Беше тъмно, беше страшно. Аз за пръв път катастрофирам. От 8 години съм шофьор и беше ужасно. От агенция Пътна инфраструктура ни обясниха, че ангажимент за свързване на отбивката с уличната мрежа има общината, а транспортната връзка била изпълнена стриктно по проекта. Спомням си как се движих по пътя и след това катастрофирахме, ербезите гръмнаха, всичките в колата. От колата отдолу всичко е изядено, картера е спукан, радиатор няма, почти целият двигател е образно казано на кайма, остана само купето, но пък то е криво. Господин Петров пък има акт за пътно-транспортно происшествие, както и бракувана кола, след катастрофата станала в нищото.